По-голяма част от времето се опитва да критикува българското образование и критикува младите. Всъщност този празник, на който всички днес сме свидетели, където се показват част от постиженията на българската образователна система в сферата на професионалното образование, показва точно обратното. България има прекрасни млади хора, изключително амбициозни, които само след 5 години, мисля, че не повече, ще изведат страната на едно средно европейско равнище и това се дължи на тях, на младите. Така че на добър час. Аплодисменти, господин министър. Абсолютно сте прав, господин министър. Тези част от младежите, които в момента готвят, мога да ви кажа, че вече са в стихията на професионализма. Част от тях са стажанти в големи хотели, в големи ресторанти и благодарение, разбира се, да слезем да обиколим боксовете. Но разбира се, господин министър, може да видите това, което се случва в боксовете. Във всеки един от боксовете, за тези, които не знаят, има по един състезател и точно след 50 минути той трябва да подготви едно 30-секундно меню, както се казваше едно време, първо, второ и трето. То трябва да бъде направено в 30 някакви минути във всяко едно от боксовете, защото ще има специални жури от Асоциацията на професионалните сумелиери, защото, както знаете, храната, комбинирана с усмихнатото поднасяне и с правилната чезирана и правилната като вид енергетика е срещу установка, способността за нашата разпределяне на Българията асоциация. Че младежите само след 50 минути трябва да почнат да изнасят това, което са сложили. Всички деца трябва да направят първо, второ, трето и университет. Темата е свободна, всеки може да прави каквото и включително трябва да има един голям плод. И ето плодове и зеленчуци, всякакъв вид може, но трябва да има нещо голямо направено. Благодаря ви много за вниманието. Да, има много интересни неща, елате да ви покажа.
Няма нищо. Не се притеснявайте. Една да погледнете черпи. Да, реална чоколада. Гледайте. Редел. Да, да. Може да донесе някаква болна точка? Много е вкусно. Много е вкусно.